Така, здравейте, мили хора! Аз съм за Силвър и днес ще играем едно много обикновено Майнкрафт оцеляване. Няма нищо по него. И да, ще бъде най-обикновено оцеляване, всеки клип по 10 минути. И уоу, не ми лагва. Да не повярва човек. И започна да лаги. А не, от лаги. Ей хора, това е яко, не ми лагва. И причините да не съм снимал. Сестра ми изтри Майнкрафт ми от компютъра, понеже компютърът е общ. И аз много се раздразних. Па после компютъра нещо се прееба, не може да влиза в интернет. А тък му я убедих да ме остави да сваля отново Майнкрафта и Бандикама. Па после стана той. И там нищо не е само после. Вече сигурно 2 месеца по-късно, 3. Компютърът беше преинсталиран. Свалих си възможно най-новия TiLTorrent. Свалих си Minecraft, свалих си Bandicam. И ето ме тук сега. И Ламбо, ако гледаш този клип, ако искаш да запишем видео в Soulplex или нещо, ми пиши или нещо подобно. Аз съм винаги насреща. Това да знаеш. Ама хора, в момента така се кефя, че не ми лагва толкова. Малко насичено, но това не е нищо. Achievement взех. Какво ми стана тази мишка? Сид не съм писал. Съвсем случайно. Директно натиснах създаване на света, с като му дал име и всичко. Така че ако се падне нещо яко, не ми пишете в коментарите какъв е сида, дай го. Защото дори да знаех сида, нямаше да го пусна в описанието. Не знам по какви причини, но нямаше да го пусна. Да, и вижте, ново скинче. Старото повече ме кефеше, ама трябва малко да се разнообразява в този живот. Савана. Обичам савани. Сега е време да трепем крави малко. В този епизод главно ще експлорваме. Ще се надяваме да не загинем. Стига ми е лагвало, бе. Какво става? Ой, между другото, играе на версията 1.7.2.
И причината да играя на 1.7.2 е, че компютъра ми е с Windows XP и нещо не може да такова, как да го кажа, да ми пуска другите версии. И ако чуете защо съм с този изключително стар Windows, то е защото не знам защо е така. Просто компютър ми просто е от тия старите с... Не е баш от старите, а е от тия с голямата бяла кутия, сещате се. И просто това не е от най-хубавия компютър. Опа, аз почта цъкам инвентар. Да, чак сега ми изписва, че съм взел achievement събиране на дърво, като си има предвид, че събирах дърво още от 9. Ама какво се прави? Това е Майнкрафт. Ще пусна звука, за да чувате. Май колонката ми е изгоряла. Сега се връщаме. И да, върнахме се. Колонката ми нещо откачена, извадени са някакви кабели, не знам си какво, не знам си що. Няма се занимавам сега. Така, малко кацево. В момента мисля какво има да дам на тази поредица. И каква да е главната цел, че да е едно обикновено оцеляване без никаква цел е малко... Не знам какво е. Оп, да спра чудовищата. И не казвайте, о, ти си бах ти страхливеца, страх те от тия чудовища. Ами както виждате, като снимам ми лагва и виждате с колко зора убивам една крава. Пък ми говорете да се бия срещу зомбита, ендерман и скелети и крипъри и тем подобни. А и плюс това, на мен не са ми проблем чудовищата, дори да снимам, дори да ми забива. Просто съм свикнал да играя на телефона си Minecraft Pocket Edition. Най-новата версия, която е почти като на компютър. Липсват само някои неща, като вещици и някои от редстоун нещата. Както и Уидъра и Ендър Дракона, но това е друг въпрос. Но просто на компютър не съм свикнал да се бия много и ми е малко странно сега, като не съм играл на компютър от месеци. Този клип ще бъде по-точно инфо за близките седмици. На какво ще снимам и... мисля тук да завърша клипа. Този клип беше само експлорване. За тази и другата седмица смятам да снимам основно на Майнкрафт, Гарил и може би някоя друга игра, и аз не знам. И да, това ще бъде всичко от този клип. Ако ви е харесал, щупете направо лайк бутона, коментирайте и се абонирайте за моя канал, както и на хора като LamboBG, TuborBG или SchoolBG, те са ми близки приятели.
Те също имат YouTube канали. До тук Lambo BG